Елин Пелин и разказа Сълза Младенова. Изпитът се свърши благополучно преди няколко дена и учителката Сълза Младенова, наведена под мъничката маса в тясната учителска стая, дописваше свидетелствата на децата. По стените бяха се повлекли вече паежени. От шкафа, в който лежаха 2-3 разпокъсани книги, от старата географическа карта на двете земни половини, увиснали като счупено крило на стената от таблата, от сметачката, от прашния глобус, върху който стоеше оскубаната гугла на училищния слуга, от изкривената желязна печка, чието сърце като че ли никога не бе горяло. От всичко лъгаше тъга, сънливост и безверие в науката. Човешкият скелет беше се завърнал с иронична усмивка въгъла, а препарираният черен гарван го гледаше с наведена глава от височината на шкафа, готов като фаталния гарван на Едгар По да произнесе зловещото «Никога вече». Вън на широкия разграден двор печеше мило майско слънчице и една коза с привързан крак богоязливо чоплеше по трънаците и врещеше нервно. Хората бяха по работа и в селото не се чуваше нищо, освен сладкото и приспивателно жужене на пчелите и крамолата на врабците. Учителката пишеше нервно, бързо и не повдигаше глава да погледне навън. От време на време тя оправяше на челото роховите кичури на косата си и продължаваше да пише. Тя бърза да свърши всичко, защото преди 2 дена ще се жени. 2 или 3 дена останаха, мисли тя, като слага перото, 2 или 3 дена. Цяла седмица вече тя брои дните един по един и все ги сбърква. Тя толкова е заета, че не ги вижда кога минават и все пак и се струва, че времето върви някакси ненормално, че поради всяка нощ настъпя пак предшестващия ден. Ето, тя пак не знае кой ден е днес, четвъртък или сряда. Дядо Пени, кой ден сме днес? Пита внезапно тя и се обръща към мъгъла зад печката. Но там вече не дреме с лула в устата добродушната крива фигура на глухия училищен слуга дядо Пени. Неговата работа е свършена заедно с изпита и въпросът ти остава без отговор. Сълза Младенова се усмихва на разсеяността си. Мъничкото й птиче личице сияе блажено, мечтите я понасят към нейното щастие, което не е вече далеч и за което тя дава цялото си сърце, всичката си любов. Тя се вижда булка, хваната за ръката на своя мил, цялата облечена в бяло като цъфнала слива, с диадема от бели мънички изкуствени цветя, които тя ще запази завинаги като свещен спомен. Вуал, тънък като слънчева мъгла, я обгръща от главата до петите. Тя стъпва грациозно с мъничките си бели обуща и поздравява с поглед съгражданите си, които я гледат завистливо, събрани на купчинки пред пътните врати по цялата улица на техния малък град, дори до черквата. Слънцето свети празнично. Градинките цъфнат трендафели и надничат през оградите към нея. Музиката свири тържествено. Хората чуват, отварят прозорците и казват: «Днес се жени Сълза Младенова». В черквата са събрани всички учители от околията и още 12 учителки, между които тя е най-хубавата. Тя влиза в черковната врата. Всички погледи се отправят към нея и тя, като хване роклята си, тъй както се знае, ще мине пред всички под ръка с любимия си човек, тържествуваща и честита, цяла в бяло, щастлива и влюбена. Да, сватбеният ден е най-важен ден в живота на едно момиче и затова трябва да се отпразнува колкото се може по-тържествено. От мъничка тя е мечтала с трепет за този ден и ето той дойде. Иде слънчев и усмихнат. В паметта й възникна кратката история на нейната любов и сърцето й заби
пред спомена за тая хубава, мъничка, топла поема. Началото на годината през есента, когато листата жълтеят и капят, тя закъснява в близкото село. На връщане вечерта я предружи тамошният учител, с когото тя току-що се бе запознала – Добрян Горев. Това име й хареса много, то така му приличаше, че тя се чудеше как са могли да му го намерят. Добрян Горев учителстваше в родното си село. Баща му беше кмет, брат му кръчмар, а той учител, но се занимаваше покрай това с овощарство, пчеларство, развъждаше птици, правеше кошери, шкафове и машини веячки. По пътя те приказваха само за учителските работи, за боя като възпитателно средство, за методични единици и за други важни работи. Хората, казваше той, измислиха грамофони, кинематографи, рентгенови лъчи, радиото, хвърчащи машини, а в педагогическата наука все още се блъскат с остарели форми, с изтъркани понятия, с формалистика. Той говореше, а тя вървеше край него, гледаше неговите умни големи очи и погледът му така не съответстващ на шокиращото му селско лице и я ласкаеше сърдечно. Беше вечер, светеше луната и сълза не усети кога стигна в село. И колко просто. На другия ден тя получи дълго любовно писмо от него. После те се виждаха всеки ден, тя го обикна, стана близка на семейството му и сега подир 2 дена ще се жени за него. По нейно желание те ще се венчаят в родния градец. Там вече всичко е готово. Сълза Младенова пак се вижда булка, облечена в бяло, като цъфнала слива под ръка с него. Учителката се стресна. Вратата се отваря, влизат шумно един по един годеникът и Добрян, баща му с наметнато палто и комата им златана, жена с преминала младост, но белосана и червосана. Те влязоха бавно и тежко. От пръв поглед се познаваше, че идат с важна мисия. Вън се спряха няколко чифта стъпки и се понесе шушукане. О, сълзице! Такова хубаво време, пък ти си затворила тук, захвана комата. Рекох да свърша свидетелствата. Слушай, снахо, знаеш ли какво решихме? Каза бащата, като повдигна рамене да намести палтото си. Учителката изтръпна. Тя предчувстваше, че няма да чуе нещо хубаво. Ние решихме, продължи старият, да направим сватбата на село. Ние решихме, продължи старият, да направим сватбата на село. Така е по-добре, додаде комата. Рекохме да не правим излишни разходи, затова вярвам, че ти няма да имаш нищо против, каза годеникът с увещателен глас. Тия сватбени официалности отдавна си изпиха водата и няма защо ние, учители, хора без предразсъдъци, направим на публиката удоволствие с различни зрелища. В село и по-весело ще я направим, притури червенокосата кума. Сълза Младенова пребледня и сви устни. Всички тия хора, с които тя до вчера говореше като със свои, сега и се видяха далечни, чужди и безсърдечни. Те стояха пред нея като гръци, дошли да ограбят скъпоценностите на нейния пищен сън, а тя се видя безпомощна, жалка, обидена и не знаеше какво да каже. Добрян стоеше на страна, почти безучастен и с молив ръка смяташе нещо в едно тефтерче. Знаеш ли колко струва една сватба в града? Каза той и я погледна бързо. За нищо работа да харчим толкова пари. Сълза Младенова седна и зачули очите си с ръце. Сега пък защо са те сълзи, каза комата. Глупости, произнесе старият. Добрян излезе. Пред вратата на стаята се почна шушукане. Защо да си харчим парите, казваше му един дрезгав глас. Тя да се благодари, дето я взимаш. След малко излезе и старият. Думах му да си вземи селянка, но нали не ме слуша, значи сега кокона да ти се сълзява, докато е жива, каза троснато вън той. Селянка, ама няма да ме донесе тя такъв приход на месеца.
108 ли получава? Попита плахо един непознат глас. 108, каза весело Добрян. И ти 108? 216, каза Добрян, засмя се гърлесто и добави. Нека ми е зле. Сълза слушаше като на сън тия обидни думи на годиника си и сърцето й се пълнеше с горчевина. Ще плачеш, па ще ти мине. Да не мислиш ти, като сме селяци, да не си качиш на главите, каза комичката, излезе и смени високия си смях с разговорите в коридора. Сълза повдигна глава и погледна наоколо. В стаята нямаше никой. Вън говореше още нейният буденик. Неговият глас беше сух, омрасен, безсърдечен и циничен. На жена смъжи главата, докато е време, каза той и добави. 108 и 108, 216. Посред тия груби селяци, бедната мъничка учителка се почувства като агне сред вълци. Сърцето й, препълнено от горчевина и ранено от обида, заплака. Тя сложи глава на масата и даде воля на сълзите си. Зад нея се смееше иронично човешкият скелет, обърнат случайно от някой от влезлите. Препарираният гарван я гледаше с наведена глава от височината на шкафа и сякаш като фаталния гарван на Едгар По искаше да каже: никога вече. Изненадана съм от края. Сякаш е безкрай. Всеки е там, където се е избрал и където му е мястото. Но винаги имаме право на свободен избор. Независимо къде сме, между какви хора сме и какви решения ни се налага да взимаме. Живота си е единствено и само наш. От нас зависи да държим на своите си приоритети. Бъдете здрави!